и към нашите приятели и роднини отвъд западната граница. Европейската ви интеграция не е наша самоцел. Тя не е дори нещо, в което ние толкова истерично вярваме, макар единственият начин, единственият път на мостове между нашите страни и падане на границите между тях, това и към родните националисти, е принадлежност към Европейския съюз. Това е начинът, по който ние можем да скрепим и да покажем, че сме цивилизовани, прогресивни държави, държави, които ще се еманципират от този омразен начин на говорене, който наблюдаваме в последните месеци от страна на нашите западни съседи, начин, който можем да пренесем в много по-градивен и позитивен смисъл, смисъл на политическа еволюция, който, за съжаление, в момента липсва. Но аз съм сигурен, че тази зала може да върне, ако разбере силата на девиза, който седи на нея.